На 11 май 2012 година на тържествен коктейл в салоните на Гранд Хотел София фондация Радостина Константинова обяви първата си награда за разследваща журналистика за 2012 година. Жури в състав Петю Блъсков, Зоя Димитрова, Христо Христов, Миролюба Бенатова и Мирела Веселинова избра носителя на голямата награда и носителите на две специални поощрителни награди. Добър вечер, колеги, приятели и гости на това най-важно за фондация Радостина Константинова събитие – връчване на голямата награда за разследваща журналистика за 2012 година. Това, че фондацията стъпи на краката си, се дължи на изключителната упоритост и на изключителните усилия на председателя на фондацията, доктор Мария Вангелова, майка на Радостина. Благодаря на всички колеги на Радостина, на всички приятели на Радостина, които бяха плътно до мен и ме подкрепяха в това начинание. Петю Блъсков обяви името на първия носител на голямата награда, който получава 3000 лева и плакет, изработен от Георги Чапканов. Колегата Иван Георгиев от BTV. Искам да благодаря за тази награда и ми стана емоционално най-малко, защото се намирам в портрета на този великолепен журналист. Много ви благодаря за тази награда. Членът на журито Миролюба Бенатова връчи специална поощрителна награда – 500 лева и грамота на екипа на филма «Глас под наем» – Росен Цветков, Надя Обретенова и Надя Петрова. Членът на журито Зоя Димитрова връчи специална поощрителна награда 500 лева и грамота на автора на филмите «По изборите в Гомотърци» и «Куделин» Сергей Тодоров. Колеги, приятели и самишленици на Радостина Константинова почетоха паметта й с присъствието си и показаха съпричастие с целите и дейността на фондацията. До следващата голяма награда 2013 година.